в Шумен през две листа. Той заслужава това за нашия град специално. Заповядайте, седнете. С него наши гости са. Само за 8 години в индустриалния парк имаме повече от 30 инвеститора. Имаме инвестиции за 128 милиона. Пречиствателната за питейни води и водещият водопровод. Един голям проблем за Шумен и за шуменци. Имаме повече от 30 санирани блока. Тази зала, летният театър, спомнете си в какво състояние бяха. Летният театър от 30 години не функционираше. Спомнете си бежите на Шумен. Може ли да каже някой да ми подскаже? Арена Шумен! Арена Шумен, която изградихме и стана привлекателно място за шуменци. Това стана вторият център на Шумен. Спомнете си и гледахте филмчето тук, предполагам, че всички. Какво успяхме да направим през годините? И това е благодарение на нашият лидер. Благодарение на господин Бойко Борисов през неговото управление. Успяхме да постигнем всичко това. Мога да говоря и да ви разказвам сигурно един час. Вие видяхте 9 филмчета сме направили. За това, което успяхме да направим и да съградим за 8 години. Неща, които за 30 години не бяха изградени и не бяха направени. Спортни зали, нови, 2. И много, много други неща. И сега, господин Борисов, може би ще ви развеселя, но на мен лично ми е малко тъжно, че точно по време на избори се говорят такива неща. Кришките ще ви ги подаря след това. Не знам. Само на откриването на изборната кампания, един от кандидатите от политическа
Излезна пред аудиторията и на два пъти каза: за 11 месеца ние направихме това, осигурихме за Шуменски окръг 27 милиона. А Бойко Борисов за 4 години за Шумен осигури 2 милиона и половина. Представете ли си какво лежа, и това беше публикувано два пъти в медиите. И аз си направих труда и правих правка само за последната година. Средствата, които сме получили, а преди това ви казах, пречиствателна за питейни води и довеждащ водопровод на стойност 127 милиона и много, много други. Само за 20-та година имаме, няма да ги изреждам по пера, ако представлявате интерес, ще ви ги раздам, имаме 635 хиляди лева осигурено от правителството на Бойко Борисов за Шумен за 20-та година. Да не говорим за всичко това, което беше в годините назад. Помощта, която получавахме от партия ГЕРБ с председател господин Борисов. И затова, уважаеми колеги, уважаеми приятели, дайте да направим така. Да се амбицираме, да се мобилизираме. И на 9-ти с номер 22 да успеем да вкараме в Народното събрание повече от 80 депутата. Стигат ли господин Борисов или още? Още! Още! За да можем да продължим това, което правеше нашето правителство преди 3 години. 3 години, 6 избори. Затова знаете човека, който приведе България през големите кризи, най-големите кризи от 30 години от демокрацията. Нашият председател на партията, господин Бойко Борисов. Спомнете си COVID-кризата. Спомнете си икономическата криза. Спомнете си всички. Кризи, които трябваше България да посрещне. И ние всички тези кризи ги преодоляхме благодарение на нашият лидер, господин Бойко Борисов. Благодарим ви, господин Борисов. И сега искам да ви направя по един подарък. Взимахте се. Е, не трябва. Това са, уважаеми колеги, труда на екипа, с който работих за 8-те години на нашето управление в Шумен. Два тома с проекти и обекти, които бяха изпълнени. Затова искам от името на всички шуменци да ви благодарим за помощта, която ни оказахте, господин Борисов. За това, което направихте за нашия град. Благодарим ви! И уважаеми колеги, приказвам ви на 9-ти да поканите ваши близки, приятели, тези, които предпочитат да отидат на разходка, а не да отидат да гласуват, а после псуват, да излезнат и да гласуват. Да гласуват за партията, която води България напред. Това е нашата партия. ГЕРБ с номер 22. Благодаря ви. А сега искам да дам думата на евродепутатът, който ни е гост, господин Емил Радев. Уважаеми господин Борисов, скъпи приятели, членството ни в Европейския съюз е донесло единствено ползи. Но вместо да говорим за възможностите, които се откриват пред България, често се налага да оборваме откровени лъжи и манипулации.
Има две мантри, които нашите опоненти непрекъснато повтарят. Първата е, че България е малка страна и нищо не зависи от нас. Истината е, че по територия ние сме над средата от повечето европейски държави членки, така че определено не сме малка държава. Не мога да се съглася и с твърденията, че нищо не зависи от нас. Гласът на България има същата тежест като този на австрийци или гърци. Европейското законодателство еднакво важи и за нас, и за тях. Крайно време е да се разделим с комплексите си за малоценност. Брюксел е точно толкова Европа, колкото и Шумен. Втората мантра, с която често се насажда евроскептицизъм, гласи: Брюксел ни диктува какво да правим. Истината е, че препоръките на Брюксел насърчават реформите, които имат за цел да повишат жизнения стандарт на всички европейски граждани. В този смисъл Брюксел вдига летвата. Какви реформи правим, зависи от нас. За да бъда по-ясен, ще дам следния пример. За България са отделени сериозни евросредства. На документи ги има, милиарди, но на практика последните 3 години те не достигат до българските граждани. Иначе казано, Брюксел осигурил средства за гражданите, за бизнеса, за общините в България, но последните няколко правителства направиха всичко възможно да не можем да се възползваме от тези пари. Под 4% сме получили по европейските програми, след като вече 3 години са изтекли от новия програмен период. С плана за възстановяване още по-зле – 3,39%. И всичко това, след като правителството на господин Борисов им остави 100% готов план за възстановяване, 90% координиран с Европейската комисия. Но тия хора, които твърдят, че са промяната, дойдоха и започнаха с лобистките промени. Промениха плана, вкараха батериите вътре, опитаха се да унищожат българската енергетика, даже стигнаха до там да направят списък на приближени хора и фирми, които да усвоят парите от плана. И разбира се, до този момент почти нищо не сме получили, останалите държави членки вече преодоляха кризите, използваха ги тези пари, бизнесът им стъпи на краката си, хората получават по-високи доходи. Тези, които се обявиха за носители на промяната, ни докараха не нещо ново, ново летоброение, а не бивало политическо безвремие. Обществото ни очаква решения, получава аматьорски експерименти, остри сблъсъци и за съжаление случва, че се от нас отекваме много и в Европейския съюз. Дори в Интергрупата за защита на животните в Европейския парламент колегите ми са разбрали, че в България се развива специална порода – кучета. И за съжаление нямат предвид каракачанската овчарка, а богатия български подел. Скъпи приятели, тези, които говорят за съдебна реформа, говорят как нашата съдебна система е пробита. Между прочим, по таблото за правосъдие искам да ви кажа, че например нашето административно право е второ по бързина в целия Европейски съюз. Тези хора, за които съдебната реформа е как да се сложим главен прокурор, как Бойко Рашков да стане шеф на антикорупционната комисия, как да прикрием далаверите в митниците, кеша, пачките. Това е съдебната реформа. А закона за личния фалит, който щеше да ни премахне от позорното последно място в Европа, ние единствени да имаме вечни длъжници и който дължи да не може да се освободи от тази тежест, даже да минат 20-30 години, даже след смъртта си, децата му продължава да дължат. Този закон те го съсипаха. Даже не го вкараха за разглеждане, защото беше толкова некадърно написан, че всички гилдии заинтересовани скочиха срещу него. Тези хора не мислят за българските граждани. Те мислят само за себе си и как да прикрият далаверите си. Да, направихме много в Европейския парламент,
силен екип е екипа на ГЕРБ СДС. Зад нас стои най-голямата политическа сила – Европейската народна партия. Имаме огромната подкрепа от ЕНП, но трябва да сме силни и в съвета. Там, където министрите вземат решение. Затова ни трябва стабилно правителство, хора, които знаят и могат. И България да си върне авторитета такъв, какъвто беше преди 3 години, когато управляваше премиера Борисов. Защото събирахме елита на Европа на 100 км от тук, във Варна. Защото поставихме въпроси като Западните Балкани отново на картата на Европейския съюз. А в момента, за съжаление, никой ни няма доверие. Затова тази пълна зала вижда много енергия и желание да сложим край на експериментите. Но това не е достатъчно. За да има резултат тази енергия, трябва да превърнем всичко това във вод на 9 юни заедно с бюлетина номер 22. Да върнем на България стабилността и авторитета в Европа. Благодаря ви! Сега ще поканя господин Росен Желязков. Уважаеми господин Борисов, скъпи приятели, изключително съм щастлив и е голяма чест за мен да се изправя пред вас с цялата отговорност на ангажиментите, които ще поемем на тези избори и пътя, по който ще поемем отново да възстановим стабилността в България. Докато пътувах насам, слушах една дискусия по радиото, по националното радио, и тя беше свързана с темата от вчерашния, може би от днешния ден, санкцията, която Централната избирателна комисия ще наложи на Продължаваме промяната за тези билбордове, които сложиха. Та един от участниците, който се включи, един известен поддръжник, блогър на Продължаваме промяната, каза нещо от типа: голяма грешка направи ГЕРБ, че повдигна въпроса пред Централната избирателна комисия, защото сега и тези, които не ги забелязали тези билборда, и сега ще да им обърнат внимание и да си отговорят на въпроса, който се постави на тях. Аз като човек, който не беше обърнал внимание, реших да обърна внимание какво наблюдавам. Сега, един билборд, от едната страна Денков, от другата страна Бойко Борисов и Делян Пеевски, и един въпрос. И въпросът е: какъв искате да бъде вашият премиер? И като видях това сравнително предложение, се сетих, че думата колаж, когато сглобявате някакви фотографии и текстове, се нарича колаж. То този колаж на български ние му викаме сглобка, защото нещо сглобяваме. Та се сетих, че това е една абсолютно непохватна сглобка, която постави при мен няколко въпроса. Първият въпрос беше: какъв отговор очакват на зададения въпрос да получат? Въпросът: какъв искате да бъде вашият премиер? И той има в политиката един единствен отговор. Премиер може да бъде лидерът на първата политическа сила в парламента. Това е отговорът на въпроса. Зачудих се защо е сложен Денков. Той не е лидер на Продължаваме промяната. Той няма да бъде и такъв на първа политическа сила в парламента. Може би е сложен, за да не сложат Кирил Петков, който също беше премиер, но не искат да го сложат, защото явно имат някакви съображения, че не е в кастинга за премиери. И другия въпрос, който си зададох, е защо това въпросително местоимение какъв иска да бъде, а не са направили най-логичното въпросително местоимение кой искате да бъде. И аз имам за себе си някакъв отговор, но ще го оставят те да отговорят на този въпрос. Та в този визуален колаж, в тази непохватна билбордна сглобка, и Централната избирателна комисия
провидя едно голямо нарушение на изборното законодателство. И това нарушение не е просто на законодателството, свързано с изборите. То е прагматиката на това какво е нелоялна конкуренция. И в Закона за защита на конкуренцията има един текст в член 32, който казва, че се забранява заблуждаващата или се забранява онази реклама, която е казана съпоставителна реклама, защото това е нелоялна конкуренция. Това са лоши търговски практики и те са забранени при търговците, а камо ли при политиците. И понеже нашите колеги от Продължаваме промяната, политически колеги от Продължаваме промяната, много държаха на темата за регулаторите. Комисия за защита на конкуренцията е най-големия регулатор, който осъществява регулацията, свързана с защита на конкуренцията, борба с нелоялната такава конкуренция. И всъщност си отговорих много ясно на въпроса, защо толкова държа да оглавят тази комисия. Очевидно, за да си позволят после да регулират пазара с такава конкуренция, с съпоставителна реклама, с заблуждаваща информация, с подвеждаща информация. Очевидно, за да могат да промотират бизнесът на електрически автомобили от известната фабрика в Ловеч, или производството и търговията с сапуни, или с пробиотици, или с финансови услуги за продажба на самолетни билети и така нататък, и така нататък. Тази комисия им трябва после за бизнес. Затова те подгряват с търпимостта на обществото, дори в предизборната кампания да си служат с тези похвати. В политически аспект колажите имат значение, когато се отправят послания. Посланията, които видяхме от Продължаваме промяната през последните две години, са наистина колажи. Те взимат идеи от ГЕРБ, взимат идеи от Българската социалистическа партия, накрая правят една политико-програмна еклектика и я продават на обществото като нещо гениално и ново, като цъфтежа, който цъфтеж може да предизвика само обществена сенна храма, но този цъфтеж го продават на обществото като еманация на програмното мислене, като еволюция на младостта. А като казах младостта, знаете ли колко е средностатистическата възраст на лидерите на Продължаваме промяната? 53 години, аз поне съм почти малко съм ги минал, но не се чувствам чак толкова млад. Така че младостта, скъпи приятели, не е порок, но когато младостта е съпроводена от изманните натрупвания на годините, тогава се опорочава. Може би с тази груба политическа игра в тези избори, с тази предизборна кампания, те искат още от сега да заявят ясното си намерение да бъдат опозиция. Но не опозиция в един работещ парламент, а една непримирима опозиция още от ден първи на свикването на 50-то Народно събрание, с което да попречат България да има необходимото парламентарно мнозинство и да излъчи правителство. И това е породено от техния страх, който вече е абсолютно реален, че ще загубят драматично тези избори. И затова в ролята си на опозиция се надяват 50-то Народно събрание да се провали. За този провал вина да понесе ГЕРБ като първа политическа сила. И те с нарастващ тренд на очакванията на обществото за стабилност на изборите за 51-во Народно събрание да натрупат няколко процента повече. Това е тяхната тактика, затова на тези избори нашата победа трябва да бъде безапелационна и безалтернативна. Тя трябва да даде онази увереност за съставяне на правителството, което ще бъде гаранция за стабилността на управлението. Но повече по тази тема ще ви каже господин Делян Добрев. Каня го на сцената. Заповядайте, господин Добрев.
Скъпи приятели, здравейте! Гледах сутринта Денков по сутрешния блок. И да ви кажа честно, в началото очаквах да ми се развали настроението, но се получи точно обратното, развеселих се. И съм така весел целия ден. Заради всичко, което каза, и сега ще ви кажа и на вас какво забелязах, за да се развеселите и вие. Първо ще почна отзад напред на предаването. Завърши с това, финала му, големия финал беше, че за съжаление хората не можали да видят колко добре управлявали те, защото не им стигнало времето. ГЕРБ съборил правителството, за да не видят хората колко добре управлява промяната. Ми извиняйте, те управляват от май месец 2021 година. Асен Василев и Киро Петков станаха министри на 12 май 2021 година. Това е преди повече от 3 години. За тези 3 години, ако бяха управлявали добре, нямаше да се борят за трета политическа сила, а щяха да са първа, като ГЕРБ с 10-15% преднина пред останалите. За тези 3 години се борят за трета политическа сила, защото постигнаха повече от 30% инфлация. За тези 3 години увеличиха хранителните стоки, цените на хранителните стоки с между 50 и 100%. Официална статистика, между 50 и 100% по-високи цени на хранителните стоки в малката кошница. Нула инфраструктура. За сметка на инфлацията, за сметка на високите цени на хранителните продукти, нула инфраструктура. А помните ли какви обещания ги избраха хората? Колко тунели бяха? Аз забравих. 3 тунела, 5 магистрали, 8 моста, така ли беше? Нещо от сорта. За 3 години – 0. Това е резултатът. А знаете ли колко пари са усвоили от еврофондовете? Европа 2021 година даде на България 50 милиарда евро. Трябва да ги усвоим за 7 години. Минаха 3 години и половина. Сега сме точно по средата на срока, в който трябва да усвоим от Европа 50 милиарда евро. За инфраструктура, за магистрали, за тунели, за мостове и това, което те не могат да направят, имат нула. Знаете ли колко са усвоили? Между 1 и 3% в различните програми. Между 1 и 3%. Тоест от 50 милиарда са усвоили 1, 49 милиарда стоят в Брюксел и още 3 години и половина, ако не ги усвоим, т.е. ако поуправляват още малко, няма и да ги получим. За сметка на това, взеха десетки милиарди нови дългове. Да, много добре видяха хората колко могат да управляват и точно за това се борят за трето място. Похвали се с 7 милиарда инвестиции. Рекордно количество инвестиции. И аз изведнъж се зачудих, защото всички обикаляме страната, нови предприятия не съм видял. 7 милиарда инвестиции означават стотици нови предприятия. Десетки, стотици, хиляди нови работни места. Отворих статистиката и знаете ли какво се оказа, скъпи приятели? От 7 милиарда инвестиции, да, това е вярна цифра, 7 милиарда. 90% са реинвестирана печалба. Това не са нови предприятия. От 7 милиарда, 6 милиарда са реинвестирана печалба. И забележете от кои сектори? Банки, телекоми и това вероятно няма да ви изненада, Лукойл. Най-големия процент от реинвестираната печалба, 1,5 милиарда лева, е на Лукойл. Откъде? От единия лев, който Лукойл ни обираше, те сега се опитват да ни го напишат реинвестирана печалба и да се похвалят с него. Тоест, Лукойл ни обираше с един лев, а те сега се хвалят Лукойл какви големи инвестиции били направили. Още по-смешно беше как се жалваха, Денков се жалваше, как няма ли пари за предизборна кампания и затова в онзи разговор той не бил фалшив, бил истински, но не сме го разбрали правилно, те били говорили за това как нямат пари и трябва да съберат пари. Скъпи приятели, аз направих пак справка, проверих. Най-скъпата кампания през 2023 година е на Продължаваме промяната. И те за една кампания само са похарчили 1 686 366 лева. Това е официалната. Без кеша. Защото както разбрахте от този запис, те имат и кеш. И сега се извали, за да ви припомня точно какво казаха за кеша. За кеша казват следното. Асен Василев, цитирам от записа.
Ние неофициален кеш имаме. Кирил Петков. Бе, така или иначе ще намерим. Пак Кирил Петков. Имаме кеш, значи. Включва се Лена Бориславова. Прескачвам, прочитам ви само важните изречения. Лена Бориславова казва ми още 500 хиляди. Кирил Петков пак. Ма аз не знаех, че имаме кеш. Аз си мислех, че нямаме кеш. Пак Кирил Петков. Ако е 2 милиона, трябват още кеш. Пак Кирил Петков. Ако има кеш в турби, въпросът е да има въобще кеш. Ето това са техни думи. И после казва, ако е кеш, как ще го оправят? И аз мога, и баща ми може да внесе, и така нататък, как ще ги изпарат тия пари, за да внесат една част от тях по банките. И сега въпросът, скъпи приятели, за какво ползват кеш в една предизборна кампания? За какво им е кеш? Като отидеш в телевизията, или в вестника, или в радиото, за да платиш предаване, платено предаване, там кеш не вземат. Дори знаете, че закона забранява да се плаща в брой за суми по-големи от 10 000 лева. Тоест няма законен разход, за който на тях да им трябва кеш. За какво може да им бъде то? За какво им трябва този кеш? Според мен единствено може да им върши работа за незаконни дейности. Като купуването на гласове, например. Аз не мога да си обясня по друг начин. И има и още един въпрос, който до сега никой не е задал. Този, който ще им даде кеша, единия милион кеша, дали е Бобоков или някой друг, няма значение, откъде го има той в кеш? Коя фирма получава такива пари и държи на каса такива пари в кеш, за да може да ги извади и да им ги даде? Освен ако този кеш не е от контрабанда, от... Какво беше? Най-богатите пудели, или как беше тая новата порода български кучета, пачки и друга незаконна дейност. И най-смешно ми стана, и с това ще завърша, когато го питаха, ама верно ли вие сте, ви глобиха, защото не е разрешена тази реклама по билбордовете с лицето на Денков, там където той е гримиран като някоя кокона, пък съответно другите снимки са на хора, които не са гримирани. Та гримираният Денков, който отрича изобщо той да е автор на тази реклама, така свенливо каза, ама това не съм го правил аз. И вижте сега, аз разбирам, отдавна всички сме го разбрали, че в тая тяхната партия мъжество няма. Няма спор в това. При тях мъжество няма, но поне очаквах да има малко смелост. Този човек е бил премиер. Да, ето толкова смело. Да излезе и да каже, да, тази реклама е съгласувана с мен, затова аз съм гримиран на тази снимка, за разлика от останалите колеги. Само, че не. Той не казва това. Той казва, не съм аз. Как така ще ме гледат мен, като не съм аз? Тоест, те нямат елементарна смелост няма, капчеца смелост няма в него да си признае дори това, което всички знаем, че извършва. По-лошото е обаче, че им липсва елементарно възпитание. Всички знаем, че не е хубаво да се сравняват физически качества на хората. А той днес каза, това го знаем от училище, но още от първи, втори клас казват, не се подиграе на това дете или не се подиграе на това дете. А сутринта той по телевизията не бил той автора, обаче каза, сега като ги видите тия трите снимки, кой искате да ви е премиер? Не съм ли аз най-хубавия един вид? И колеги, на мен ми дойде до гуша те да са умните и красивите. Разбирате? За мен нито са умни, нито са красиви. Нямат възпитание, имат едно огромно его. И най-лошото, което е, имат и грешна преценка. Не само за това, което правят в държавата, а и за самите себе си. Денков се намира за много красив и много умен. За мен това е грешна преценка. Аз изобщо не мисля, че Денков е нито красив, нито умен. Колкото да се гримира, за мен се остава човек, който не, как да ви кажа, не заслужава да бъде премиер. И ще кажа още нещо, ще им вляза така леко в стила. Не обичам да го правя, но един приятел вика,
Ти в последно време държиш температурата в радиатора около 90 градуса и много лесно кипваш, така всяка ден при най-малкия повод и ти кипваш. Ма кипвам, защото не мога да ги търпя. Това е безобразие. Гледайте го Денков сутринта, за да видите за какво става въпрос. Та, за мен Денков нито е умен, нито е красив. И ще вляза леко в тяхната стилистика и ще кажа, че за мен той прилича повече на анимационен герой. Като се вгледате жив анимационен герой. Даже ще ви кажа от кое е филмче? От Том и Джери. Няма да ви казвам кой е Том, кой е Джери, но ще ви кажа, че в тази комбинация има и Том, и той не е Асен Василев. Благодаря ви, скъпи приятели. Сега очаквам Денков да вземе да ме съди за това, че не е анимационен герой, защото Асен Василев ме съди за това, че бил напълнял. Аз съм му причинил стрес и той бил напълнял и затова ме съди за обезщетение от 250 000 лева. Аз като гледам колко е напълнял, да ви кажа честно, бил го съдил за много повече. Та, скъпи приятели, предлагам ви на 9-ти да изпратим анимационните герои там, където им е мястото. Благодаря. Точно заради такива изказвания на господин Добрев, вечерно време някои хора се събуждат и се стряскат на сън. И това е добро. И сега ще поканя на сцената тук пред вас лидерът на нашата партия, господин Бойко Борисов. Първо ми позволете, освен че се радвам да ви видя, да помоля, ако може светнат лампите, защото те са такива негодници, че снимат след това сцената и ще кажат, че е празна залата. Нека светнат лампите да видят за какво става просто. Защото не може тези да говорят така, Борисов искал да е премиер. Борисов, когато искал да е премиер, е бил. Един, два, три, колкото иска може да бъдете. Ти можеш да бъдеш премиер само ако Борисов натисне копчето и го накара голямата група, най-голямата в парламента, да станеш премиер. Толкова по този човек. И за мен е срамота да съм с него на един плакат. Бех 11 месеца, не искам повече съм заедно с него. Аз не съм дал на ГЕРБ да ме сложи на плакат. На билборд. Някъде сте ме видели. Той иска да се рекламира. Вика, това му била реклама. Аз не искам с тебе, това е антиреклама. Просто искам да ме няма до тебе. Нищо повече не искам. И аз се чудя, че влязе го пи... А, е това работа. А сега спрете тея, където светят. И ми позволете. Я ще рък. Ела тук, моля. Ела бе. Аз когато греша, винаги се извинявам. Защото почнеш ли да не можеш да се извиняваш, почнеш ли да не можеш да кажеш извинявай, приятелю. Кой знае за кого се извинявам. И същото време благодаря на Любо, благодаря на Йотер, благодаря на всички християни и мисюлмани, които са в региона, които загубихме заради разделението, сега са по-обединени от всякога. И това е силата на ГЕРБ. Заедно да побеждаваме. И то не защото Бойко иска да пътува. Толкова съм се напътувал, че близките ми хора, екипите ми, знаят, че не ще да видя самолет. Отказвам всички срещи, ако е не възможно да не отида. Толкова съм се напътувал. Пъти съм бил на камината в Белия дом. Пъти. Те ходеха се снимат на стълбите. Дали е президент Обама? Дали е президентът Тръмп? От Версай до Берлин. Няма висока сграда в Европа. Замък! Не съм бил. Уважаеми медии. А в Лондон, на така известната улица, беше първо премьер Гордън Браун.
после беше Дейвид Камерън, после Тереза Мей, Борис Джонс, Патека имам. Навсякъде. И ако виждам колегите се гневат, това е слабост. Това е безизходица. Да лепиш плакати. Майка ми беше учителка. Бог да прости. И казваше, че имената на глупците висят по стените. И за това това ми стои в главата. Аз не давам да ме слагат. На моята си партия не давам. И кой вика Желязков, той вика, бе, те пак ГЕРБ са грешни, защото пък протестирам, че до гримирани. Аз съм дал, че гримиран. Деляна, аз няма да се гримирам да се снимам, дори да ме искат. На мене ми стига достатъчно, че го бранихме Денков като премиер от Възраждане, от всички, които го нападаха от ляво и от дясно. И между другото, когато и Шуме видях такъв билборд, аз тогава си спомням, както и те се опитват нещо да си спомнят, ама само което има. Аз се обърнах, защото те тогава гонеха да бият един. Възраждане ги беха заградили. Какво си спомнят? Те стояха като мишета. И тогава Пеевски стана, разбута ги всичките, въведе ред и приключи. И Ники се успокои. А Калина пазеше Кирил Петков да не става. Върнете си кадрите, бе. То всичко е там. Имате го в архивите. 7 милиарда инвестиции. Пак се отнасям голямо уважение към водещите. Като кажеш 7 милиарда инвестиции, попитай къде. Една рафинерия е 2-3 милиарда. Значи тук няколко рафинерии. В магистрали ли, заводи ли? Е тук цялата ми индустриална зона, която направихме по ливадите. Голи ливади бяха. С 125 милиона или колко люба. А представете си 7 милиарда. И аз щях, ако съм журналист, да питам, извинявайте за моята неподготвеност, некомпетентност и има много друга работа, но бихте ли ни посочили къде са тези инвестиции? В магистрали не са, в мостове не са, видно е, в ЖП линии не са, метрото го прави ГЕРБ от А до Я, финансирано, къде са? А, къде всъщност? Нали, логичен е въпрос. Ама го нема. И аз се обаждам на Дончев, на Добрев, един по един, викаме, 7 милиарда. А, вика, те са на банките, на телекомите, на те, където са по документи. Няма ни стадион Шумен, ни до сега ще да има хиподром, нали? Помните. От пречиствателните станции, мога да на изус ми изпитайте, 20-30 обекта ще изброя в Шумен, което ми е минало през главата заедно с Любо. А в залата били БСП, не е ПП, както мислиш. Те ПП, поне в това са внимателни. Но БСП ще натикат в залата, защото им харесва. Там бяха едни казарми. Помните ли? Бурнясави. Сякато минаха, то е красота. Беше пълно с народ. Санирани блокове. По-лошо ги направихме, бе, уважаеми. 30. За 3 години няма 3. И те викат, заправихме повече, отколкото Борисов за 10 месеца. Борисов санира с неговия екип над 2000 блока, вие нито един. Е, как е повече? Километри магистрали ли направихте? Заводи ли направихте? Мостове ли направихте? Аз съм направил един, на Видин мост. Другия ми направил Байтош. Вие къде го направихте нещо? Дайте да го пипнем, бе! Къде са тея? Говориш, че той е лъжал. И те лъжат, бе! 2,5 милиона бил осигурил Борисов за Шумен. Та ви, уважаеми медии, поне сте били свидетели, идвали сте. Той му както, господине. Окей, вие си се карайте там. Ваша работа. Ма нас не ни правите на пълноци. Не сме такива. Ние сме били на откриването. Ние тук сме резали 2-30 ленти поне в Шумен. Що не го питате? Що ви е страх?
Толкова ли респектират? Толкова ли ви оплашиха? Или видяхте съдбата на Сендъл килията и сега викате, чакай, те арестуват, моли. Само защото била по-добра пиарка от техните. И сега са замали едни американци, плащат дебело и они само им рисуват карикатури, викат, страшна работа прави. И само ви ги дигат на воле. Всеки ден ги направихме за смях. Вместо се занимаваме с кампания. Нашия противник е в ляво, центъра в ляво. Ние се занимаваме с те, които поне в една посока евроатлантизъм, трите партии сме заедно. И той Денко беше по-добре да напише както ни е служил. Само, че вместо него трябваше да е Кирил. Кирил си е лидера на ПП, освен ако не са го тайно сменили. С Денков, но поне Денков, Делян и аз, да, това е лицето на коалицията, наречена Сглобка. Абсолютно правилен плакат. Пишете отдолу. Ние управлявахме заедно, ще управляваме и следващото. Що се разграничава? Те не излизаха от кабинетите си. Кабинета ти? Аз не съм ходил в нито един кабинет. Но всички идваха в моя кабинет. И по единично, и на групи, и по двойки, и по четворки, по тройки. Е така, всеки ден. Кво им направих? Само от това да те извадат никому неизвестен човек, Денко, да станеш премиер в редовно правителство. Стоиш докато си жив на стената в Министерски съвет. И да кажеш едно мерси на Бойфа. Той даже днес къде, аз хубаво правя, че не гледам, или Седа, или Делян, като идвах да сам, как е ефира да ми кажат нещо, има ли, те почват ми разказват. Бил казал, че сме щели да направим правителство, ама понеже не сме могли, та той направи. Той, както един я не разбрал за кеша, другия не разбрал какво прави. Тогава ние с Алексей Петров, Бог да го прости, с Кирил и Асен правихме манастира правителство. Не сме правили с друг. И го направихме. Само, че това не му е интересно да го говори. Трябва да заблуди водещите с някакви приказки. Па те не го и питат. Е, така да питат. Чакайте, Борисов говори някакви празни приказки, че Сглобката е да правил един манастир, и Кирил и Асен, и той се направи правителството. И за се разбрали кой е премьер, кой е министър, кой какъв да бъде. Да го питам. И тая тройка управляваше България. Денко беше назначен от нас премьер. Той няма да се го издигнали партията му, да е спечелил изборите. Кирил Петков се бореше. Той спечели, каквото е спечелил. И сега го прави. Но понеже не знам, що реши да бута Денков напред, негова работа си. Така че моля да не се злоупотребява с нашите светли образи, добро възпитание, защото сме принудени да отговаряме по начин, който не е в нашата етика, да го наречем. Скъпи мои, света е в ужасно състояние. Абсолютно е безотговорно това, което ще стане, ако нямаме отчетлива разлика. България да остане пак в нестабилност, без правителство, нов цикъл на избори. Но вие не можете да се сърдите. Вие виждате, от сега те почват да казват, ние с тъм опозиции ще правим протести, Борисов да ни оправи бакиите. Ма вие не ме мразите толкова, нали? Не искате да страдам толкова с сътвореното от тях. И ако нямаме над 80 депутата, сиреч да няма да, как да не правиме правителство, няма да го правим. Вие виждате тактиката им. Те, които ще бъдем отговорни, те ще ни сочат пръст, като все едно сме
жадни за някаква власт. Не, изобщо. Аз за първи път тая 3 години разбрах колко хубаво си опозиция. Седиш, нищо не правиш, само кусури намираш, за нищо си неотговорен. Това ли е целта на политическата класа? Кой ще бъде най-силна опозиция? Вие вижте в момента какво се говори. Певски излиза и казва, ние с Възраждане не можем. Сиреч може с нас, с БСП, с ППДБ. След това вече не може и с ППДБ. ППДБ излизат и казват, с ГЕРБ не можем, с БСП не можем, ама те не могат и с Възраждане. Пак не става. Ние сега какво направим? С кой? БСП. Те не искат. Възраждане не може. С ППДБ виждате ги. След 9-ти няма шанс да има правителство. Това видях от заявката на Денков. Уния двамата. Кои сме уния двамата? Бе? Ние сме господин Борисов и господин Певски за тебе. Ние сме те правили министър. Бе. Аз съм господин Борисов за тебе, бе, Денков. Аз съм Бойко, Боби за приятелите. За тебе само господин. Кои сме уния двамата? Бе? Където клечеше там. И го търсеше Белян, да не мога да се изпита. Това че го бие. Как гледаше като Коцата от Възраждане, какви епитети му говореше. Знаете ли? Понеже Коцата седи до мен, а Денков е пред мен. Ако аз повторя това, което съм чул от Костадинов, от хората до него, от ИТН, тогава ЦИК, СЕМ, трябва да ми, ми отрежат език, не да ме санкционира. И той седи, не гледа и аз само викам спокойно, ние двамата с Делян сме тук, никой не може да прави нищо. И той си спокоен. И не си, ние двамата. Аз съм господин за теб. Не съм уния. И оня. И когато изкараш повече гласове от мене, тогава мога да имаш претенции. Когато аз мога да кажа, уния петимата, кой колко гласа има? Уния петимата, как разделят гласовете? На ГЕРБ са си мои. Тогава мои на целият този екип. Гледа на години. Просто аз съм един от тези, който ви е спойката. Ние имаме десетки хора, които са пъти по-добри. И от Асен, и от Кирил, и от Денков. Ето ги. Те не са имагинерна величина. В кой дебат те ще спечелят? Ако искат да им говорят интелектуалци. Росен Желязков мога да говори до сабален, без да го разберат. До сабален. Той регион така казва. Делян Добрев мога да ви взривява колкото искат. Ако докарам и Томислав Дончев, Деница, а па Рая, ако дойде да ви заговоря съдебна реформа, няма спиране, бе, хора. И всичко това ние, в момента, след 9-ти, трябва или да го подчиниме на тези свръх, или да се вкараме в много рисково управление. Може! Но пак ви казвам, трябва да имаме отчетлива разлика. Само тогава може да излизаме и да правим нов обществен договор с хората. За 6 месеца, за една година, за един месец, до бюджет. Тогава можем да говорим с хората, когато имаме силата и правото да го правим. А не да се държиме всичките като сърдити. Те отидоха ни на топъто Европейската комисия, мислиха, че Турски поток, а той е Балкански поток, Радан Кънев беше пратил писмо да пита. И комисията му отговори, че на територията на България има Балкански поток. Такъв поток няма. Но това не е тема. А беше пътната карта седмици наред приказки. Защо? Защото Борисов и ГЕРБ направиха най-мощната енергийна инфраструктура газова на Балканите, която е 100% собственост на българите. 100% държавна, 100% собственост ваша. От кое да ме е срам?
проект, който ти печели по 1 милиард на година. За 75 години му е живота, 75 милиарда. Дайте ми пример, от кое ви изкарвате, българи? А? Кой бизнес в България ще ви дава повече от това, което съм направил? Било направи, бе, те просто действително са се самозабравили. И вижте колко са нагли. За 10 месеца били направили повече от Борисов. Ама ви имахте 30 депутата ПП, бе. Аз имах 70-69. Е, как сте направил нещо, като аз гласувах всичко? Па поне кажете, Борисов не направи нищо 12 години, но ние заедно с Борисов направихме повече за тези 10 месеца. Поне коректни бъдете. Кое сте направили сами, бе? ПП. Кое? Една конституция, която само подкрепя Христо Иванов. Един ред не съм сложил в нея. И то стана да не я бех направил. Това? Света тежък. Виждате ударите в Газа. Виждате войната в Украина. Виждате как ежедневно едни говорят за мир, други за война. Естествено, че ние сме за мир. Винаги сме били за мир. Важно е каква е цената на този мир. Ние също сме дипломатите, свършат работа. Но за да спазиме тази хубава българска поговорка, ако искаш мир, се готви за война, ние трябва да помагаме на Украина. И ние го правим безусловно. Това, което се случва, вие виждате президент Ердоган, Биби Нетаняху, арабския свят, европейски лидери признават днеска държава Палестина. Просто света се цепи и се обиждат с терористична държава, с решение на прокурора в Хага. Нямаме право политиците да оставяме държавата в това положение. И всички да си миеме ръцете с Главчев, с служебни правителства. Не е честно. Затова желая ви една хубава вечер. Благодаря на Любо. Това е също грешка, която дойдох. Извиних се. Мъжете си прощават. И сега сме заедно. Така и на Сети, който той знае защо. Когато трябваше най-много да му помогна, аз не бег до него. Затова сега ще стоиш винаги на трибуната, когато съм аз. Желая ви хубава вечер. Българи и мюсюлмани, заедно в Юмрук, защото това си е нашата държава, това са нашите съседи и ние трябва да демонстрираме единство. А това, което Любо сме направили, хората вече го оценяват. И съм сигурен, че и в Шумен го оценяват. Сигурен съм. И почват да се викат, ами кога ще се върнат те да ни направят и стадиона. Сигурен съм, защото никога не го направят. Или кога ще направят хиподрума. Сигурен съм. 2 години го правят. Ма няма да стане. Али, ясно трябва да бъде. Михемус, ако беше станала, сега ще остава да вечерам и тогава си тръгна. Сега знам, че имам 5 часа. Готово. Направено. Днеска. А, моля, каква лъжа. Вика, Денков, казал, какво ще ли да бъдат направено, като те две отсечки трябва да се мести. Това е за Търговище. Дали да се измести малко в дясно, където минава през Ловното. Ма това не е никакъв проблем. Ние строяхме. Тя щеше да е подминала Търново. През това време се правят корекциите. Машините вървят от лот на лот. Те дори и това не разбират. От тук нататък още 5 години. Не виждам как ще стане. Защото е нестабилно. Парите ги няма.
той смятал инфлацията, пък еди кое си, пък какво станало. Растежа можеше да е много по-голям, но ние сме съучастници в това лошо управление през тези 11 месеца и няма повече да ги коментираме. Тук не били заедно. Те като не могат да се примират с това, рано или късно пак ще дойдат да потропат на вратата. Запада този път няма да ни остави дълго Делян Добрев и Ники и там други да си връждуват на гърба на България и на народа. Да, за залата, да, за партията, да, за кампанията, това е много добре, но след 9 юни ще преброиме държавниците. Кой може да заложи партия и да управлява? По това ще ги разберете. Хубава вечер ви желая! Колеги, да вдигнем всички плакати и да покажем номера, с който трябва да гласуваме. 22 за двете бюлетини. Победа! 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 Победа!